С решение номер 174 от 29 декември 2000 година Общинският съвет в град Елена приема правила за удостояване с литературна награда почетен знак Стоян Михайловски. Носители през годините са професор доктор Иван Славов, редакцията на вестник Стършъл и Георги Данаилов. Причините за прекъсването на връчването няма да търсим. Важното е, че тази вечер при нас е човекът, познат и обичан от три поколения българи. Писателят, поетът, драматургът, публицистът Стефан Цанев. Носител на наградата за поезия Пеньо Пенев, на националната награда за детска литература Петко Рачов Славейков, на националната награда за литература Иван Вазов. През 2011 година печели национална награда Христо Данов за българските хроники и цялостен принос към българската книжнина. Ще ни трябва много време, за да изброим всичките отличия, които той е получил през годините. Но ние ще отбележим и фактът, че той е носител и на ордена Стара планина първа степен за цялостен принос към българската култура. За Стоян Михайловски и Стефан Цанев ще говори госпожа Парашкева Белянова, преподавател по български език и литература.